Да паса ли? Аз не. Що? Аз малко. Тумно. Какво правиш тук? Пасе. Какво пъти? Кави. Наши. Ваши? Да. Ти откъде беше? Дукват. Къде? Дукват. Дуковат. Къде е това, бе? Хаско. Не ли Димитровград, бе? Да. Къде? Димитровград. Да. Хаско и Дукват. Ти утре си Дуковград няма, бе. Има бе. Кажи го по-силно да го чуя. Дукват. Къде? Дукват. Дукват. Аз съм чул такова. Това село ли? Не се Кой е огад. това? Тък. Хаско и Дукват. Да. Къде е това Дукват? Къде се намира? Това в Гърция ли? Не Гърция. Къде? Хаско. Хаско Дукват ми яде. Да. Че там регистриран ли си? Да. Как се казваш там? Кой аз? Не. Да. Трето имена как са? Къде Васил. беше? Другото? Второ не знам. Само Васил знаеш. Да. Кога ти е рожден ден? Няма Да как. празнувам да дойда при тебе. Аз нямам кога аз там. Там празнуваш. Да. Тук рожден ден не празнуваш. Не. Кога е на първи? Да. Кога е първи? Март. Не, на 29 март. Име ден. На 29 март ли празнуваш? Име ден. Кога е имен ден? Мой име ден. Кога? Ден. Кога ама? Първи. 1 март? Не. 3 март? Не, Кога? Нека пуска чича малки. А? Нека пуска малки чича. Чуча? Малки чича. Кога се роден? На 29 март? Няма това. Къде? На 30? Не. Еми? Не. Ден е на 29 февруари. Не знам, бе. Февруари 29. Не, аз нямам. Кой няма? Аз имам ден, име ден. Кога има ден? Пойди! Я разкажи малко за приятелите си. Твоите приятели колко са? Много? Много. Колко много? Няма казвам. Няма казвам. Тогава. Няма Никога казва. Ти ни казваш, ще ни коса лигаеш с нас. Кажи ли? Ще ми се питам. Айде, пияй. Какво да правя? Пияй, нали се пияй? Кой? Нали? Кой е това? Нали се пияй? Ти да ги правиш хубаво? Няма казвам. Значи не можеш да правиш, няма да смисъл да Айде правиш. вас. Можеш ли да правиш? Може. Правиш? Да. Хубаво е. Да. Лъжиш ме. Гошо, Госо кука. правиш ли му? Паско. Няш, развалим приятел с тебе. Няма казвам. Доджейка казва сега нищо да казва. Мъжки билета има ли тук? Имам зенки. Май На избика. колко години си бе? Басена. Колко? Басена. Сега... Кога напълни 20 на? Тоято бе. То лятото минало, сега сме есено. Тоято... Аз бе... Сега кой месец не знаеш, че се бъркаш? Да. Кой? Мат. Кой? Мат. Това кой е? Го... Машишки. Кой е това? Машишки. Какво се правят с тях? Кой е това? Машишки бе. Няма, що нямам? Кой е това? Защото ти няма. Аз що нямам? Защото ти няма пари. Тя колко път? 10-20 ли? Не, директ. А? Директ. Не мога да те разбера. Директ. Яма пълна сам ще моето човек, който трябва от мене. Директ бе. Един билет. Директ. Билет? Едно етче. Едно. Кой е това едно? Едно ти гух. Не съм глух, не мога да те разбера. Едно. Едно? Да. Ко? Едно етче. Ти парите разбираш ли ги? Да. Дай да те видя. Да. Питам тия пари колко са. Това колко пари са? 20 лева. Това колко пари? И още 20 и още 20 50. Това колко са? 40 лева. 40 лева? Да. Може да за тях да работиш? Къде? Е, там. То. Ко? Не знам. О, се лигаеш тогава. Айде, щом ти да правиш. Васко?
Кажи, бе. Няма, какво сам да то тъчвим, не може да тъчвим. Аз не гуф, аз чу. Ами ние не може да тъчвим. Ти гуф, бе. А? Искам, Аско. Аз то познана 7 милиарди там кола. Кой е това? Не може да чуя, бе, ела насам. Аз познана. Ето, Къде го познаваш? 7 милиарди там. Аз пуска кожи, ляп. Няма. Да, Кажи чурпогашник. цеповака. Как? Цеповакска. Ти мълвиш, кажи пак. Мусугака. Кажи прахосмокачка. Мусувака. Ко? Мусугака. Така. Кажи това, кажи ми това. Ко? Митла. Ко? Митла. Мекла. Как? Мека. Заек бяга по поляна и в очи, кажи. Да. Я кажи пак. Заек бяга по поляна и в очи. Учи. Сега ме хвани за хуе с мочи и с мочи. Само го. Кажи, заек бяга по поляна. Да. По-полека. Ела само по-полек. Ела ли е? Чакай, ви се кажеш. Няма Там да така я е. бягате. Кажи, заек бяга по поляна и в очи. Учи. Не учи. Заек, кажи, повтаряй с мен. Заек бяга. Бяда. Виж сега, заек бяга Бяда. по поляна. Поглана. Как? Поглана. Добре. И кажи в очи. Учи. Не учи, в очи. Учи. В очи. Това бе. В очи. Кое е това? В очи. Учи. Как? Учи. Я Кажи. те го сега като се прибереш са изкъпили. Как няма се скъпи, т.е. чист Да. човек, аз много ми харесва като гледам. Къпиш ли са? Много е чист. Да. Колко пъти на ден? 6 пъти. 6 пъти на ден. 6 пъти. Може ли да барна? Не. Айде. Виж го ти. Кажи автобус. Акубус. Как? Акубус. Акордеон. Гагагон. Ко? Акагон. Акордеон. Акагон. Кажи кон. Ком. Кон. Кон. Магари. Марари. Това го казваш. Браво ти. Може ли да смяташ? Василе, може ли да смяташ? Не. 3 плюс 2? 50. 1 плюс 1? 50. 2 плюс 2? 6. Така, браво на тебе. Ти смяташ, кой вика, че имаш 7 плюс 7? 50. 50, така. 50 плюс 50? 50. 60. Така, 50 плюс 50, 60, браво на тебе. Да. 5 плюс 2? 5. 21. Дай с ръката. Много хубаво смяташ. Да. Що вика, че не можеш? Да. 3 до 3? Ти 50. Ами той смята повече от нас, бе. Да, са аз уча. Чакай, аз на телефона направо не мога да А, смятам. не. Да смятам дали правилно, защото и аз не мога да смятам. Аз се... Това злато ли носиш? Къде зако, бе? Това кой е косми ли са? Косми, Що не бе. ги бръснеш? Не. Виж, аз как ги бръснем моите. Гледай. Не. Не, как да не е хубаво, бе. Това е чистота. Но той е жена, той да не е мъж, че да остава косми. И мъжете остават косми, нали? Мъже ти бръснеш ли? Ти да не си мъж, че ги оставаш. Не, бе. Как да не, аз жените си бръснат космите, гледай. Косми. Гледай. Пишки. Кой правят пишките? Бръсна. Ти бръснеш ли пишките? То там. Ти нали си жена, каква пишка имаш? Ага. Ти си... Ела, Паско, ти си жена, ама иначе така те е ли? Кога да дойдем да не направиш? Не знам. Искаш ли? Не знам. Кажи не. Кажи презерватив. Пази.